Така, здравейте, намираме се в Мотокамп Идилево. Това е един от отборите, които участваха в играта Back Explorer. Сега, представете се. Аз го почвам много тържествено, но... Аз съм Стефан. Да, редно от дамата да бяха. Аз съм Цвети. Аз съм Светлю. Ние сме от Борда Г. Така, за кой път сте тук? Сме за трети път в тази сбирка. Тя е доста А на това място? На това място за първи път. Не сме идвали Какви са впечатленията? около място. Страхотно. Да, на нас ни е малко близо и затова не идваме често. Знаем за него, супер известно е, но да, и е много хубаво. Харесало ви е? Някакви забележки? Хората са много приветливи, всичко е супер добре направено и няма забележки. Забележки нямаме никакви. Маршрута хареса ли ви? Маршрутът ни хареса. За първа година успяхме да обядваме. И да, Това беше взето под внимание след градацията, която имаше от много гадно до към някакво търпимо, така. Да, и и добре. позволихме всички точки. Някакви препоръки? Да, Градивна критика? Да. Да, всъщност, даже вчера си говорихме с част от участниците. Нивото на въпросите е малко средно между тая година и предишните години. Да. Защото тази година Забелязахме бяха го, то направо си... въпросите и имаше... да, още взето всички хора отидоха навсякъде. Нямаше така елемента на заблудата. Да. Така че това е някакъв вид Значи критика. пак търсиме баланс. Пак малко търсиме баланс. Защото или е там, или е там. Добре. Ами това е. Благодаря ви. Супер, това Ще е дойдете действие, пак. Ще дойдете пак, надявам се. Ще дойдем Година. задължително пак. Добре, благодаря ви.